въпроси, сега е момента. Ако има спорни неща, да ги уточним тук, а вие за такива ще кажете на всички в отговорите. Извинявай, само нещо пропуснах. Сигурно ще опре до това да го коментираме. Виждате какво е времето. Знаем каква е обстановката на част от терените. Нека да го изкоментираме сега точно с тях, което по-добре пак казвам, трябва да знаете от мен, защото се случва на моменти, дигаме се кръвното едни други, защото вие си представяте по някакъв начин в вашите, че би трябвало да се реши как и кога ще играят срещи или как не би трябвало или би трябвало да се играят. Ние се позоваваме на наредбата, възникват спорове, нека сега и това да го прокоментираме. Това също е важен въпрос, защото не се оправи времето. Аз ходих в събота в Сливен, сигурно сте гледали. Кален терен, гостите много доволни, викат всичко е точно, ще играем, няма да пътуваме. Загубиха след мача, казаха, ама на той терена не чува. На терена и за двата отбора еднакъв. В тази връзка, която пред отлагане, просто трябва да имате предвид, че няма друг начин, като отлагаме в Агроба срещи, да остане среща, която да остане среща, ще опре пак да се играе в някой дел ученик. Няма как да играем след края на първенството, особено пък ако става въпрос за отбори, които се борят примерно за отпадане или за първото място. Така че пак ще опре, ако отлагаме срещи, някой делничен ден. Разбира се, по-нататък, когато не остане сега, не време е по-добро. Извинявам, ще изгостите. Заповядайте, въпросите от вас. Само да ви кажа, ако някой не знае, нали, Димитър Костов, шеф на спортно-техническа, т.е. управлява делегатите, кога Желев е началник на дисциплинарната комисия, или аз съм на съдийската. Нямаме нужда от други комисии. Когато се наложи някой въпрос, който е от компетенцията на всичките, се събираме заедно с господин Дремцизов, секретар Дамян Станчев, и взимаме общо решение, което се води нещо апелативна комисия, т.е. втора инстанция, така че мисля, че там нещата се решават. Не съм имал случай до сега или аз не знам, от тук нещо да е влязло да се решава в Пловдив или София, така че мисля, че това си продължи. Казвайте, някой нещо, ако има. Терените, както казах. Значи днеска няма и толкова 2 часа минах през нашия, да видя приятел. Тук вали постоянно дъжд. Ние сме в ниското, господин Костов знае, язовира е нивото високо, всичко е вода в цялото село. Терена, ако замръзне, става площадка хокей. Първият матч е от селото. Някъде другите кажат как са терените. Моето предложение е този целият кръг да се остави някъде за май месец. В Оризария играем 4 отбора. Значи, веднъж разкаляме ли го, отива здравето на кино. Ще изтъкне след това така на дупки, терена, играем 4 отбора за здравето. Преди всичко здравето на състезателите. Неделята в Долно езеро, някой го е гледал, нито химицата, само ужасно. Правилно сега също е блатно, не знам те как са. Просто ако решат колегите, първият кръг целият, както един делничен ден, май месец като поизтъкне, тогава да се играе. Не по-рано. Няма смисъл, аз не знам кога ще спрят тия дъждове. Ние сме блатно, е така. Това е един въпрос, и вие където започнах да кажа другия, що се отнася. Господин Дрилски каза, че да се иска карта от тези охранители. Минимално, аз знам фирми, повечето фирми няма такива карти. Това са невъоръжена охрана, той ще дойде човека назначение за трудов договор, охраняват училища, административни сгради. Никой няма такава карта. Няма и лична карта, крайна сметка. Не искам да ви кажа, затова казах както е реда, нека да се знае тези, които ще охраняват с лицензирани фирми, като да вземат едно писмо за целия сезон, че еди с коя фирма ще им охранява мачовете и да го покажат на дежурния секретар, той да види, че полицията е съгласна тая фирма да охранява. Нямам нищо против. Полицията защо да е съгласна, като е лицензирана фирма за охрана само за двора? Защото е обществено мероприятие. Има се фирми, които са се лицензирани за охрана на обществени мероприятия. Нека да не бъркаме неща. Значи говорим за лицензирани фирми, които имат лиценз за охрана на масови мероприятия. Да, откъде да знаем, че тая фирма е лицензирана? Те си имат лиценз. Той лиценз се издава от Министерството. Добре, нека да го има на терена и когато гостуваш отбор, ако иска да види лиценза, значи, ще покаже едно копие. Уточняваме така, след като той е служител на тази фирма, той трябва да има карта да се представи. Вторият момент е, че той трябва да носи със себе си едно ксерокопие, заверено от началника на охранителната фирма, че това ксерокопие е валидно. Нали? Така, това е вторият момент. И третият момент, който е също добро, да има заповед за охраната на тази среща от началника си. Защото ако в следващия момент стане нещо, той вече е никой. Така е. Разбирате? Ние тръгваме да го дърпаме, той казва, аз нямам заповед. Нали това казваме? И въпросът приключи. Да, това са трите момента, на които трябва да се обърне внимание. Лицензирана фирма за масови мероприятия,
документ за самоличност, той, който охранява и заповед на началника. И нека се знае това, не там на висока. Това за действие вече професионална епоха. Да говорим за пластове. Знаеш, тук говорим за двама-трима мъже, които могат да охраняват съответното мероприятие. Наистина мъже. И които са наясно с охраната на едно такова мероприятие. А не да ме долат някои мишовци, където не знаят кой път да хванат. Нали? За това става въпрос. Ако дойде полиция, окей. Заповеди и личен. Точно така. Ама и още един въпрос, към гербски струк, които ви казахте. Гласуващия отбор има ли право да види тези разрешителни писано? Значи, има се делегат на тая среща. Сега, ако тръгнем така да си нямаме вяра, ма дай сега да видим от това. Делегата се носи отговорност за тази работа. Чакам трите точки. Делегата се носи отговорност за тази работа. Сега в тази връзка, само извинявай в тази връзка, само секунда да ви кажа. Значи, че почваме малко по малко да се приближаваме до по-големи. Понеже знам, че всеки идва в последния момент. Сега полицията някакъв път идва и като започне матча или пък и чакане. Лекарите идват малко по-рано, двата отбора идвате там половин час. Аз ви предлагам, и това сме го обсъждали в нашата комисия, тях сега, 15 минути или 20 преди матча вече ще гледаме в някакъв такъв период, който да не затрудняваме и вас, и ние да сме горе-долу пред. Едно леко събрание се казва между двата отбора и съдии. Ако е охраната там, да, не могат да ги задължат на този етап, но това е междинно. Предлагам ви и това ще го правим в тази група като начало. Нещо като лека оперативка за техническа конференция. Точно, тази оперативка, който документи иска да види на единия, на другия отбор, кои са съдиите, някои, които не са познати, да се запознаете, да си кажат те, ако имат някакви искания, вие да кажете. Знаете, има много спорове, този състезател, този такъв, като текст и всички документи там, порядъка на 3-4-5 минути не повече, за да не ви отнемам във времето, защото преди матча сега колкото и да са аматьорски нещата, знам, че хората са под напрежение. И всички неща се решават там. Всеки един има право да види всичко. Аз мисля, че няма никаква тайна, още повече всички се познавате. Така е, в правилника никъде не пише 15 минути, пише до възможно време, когато може да приключи срещата. Не говорим за нормално. Не, защото казахте, ако закъснее полицията. Значи, вие знаете колко изчака. Не коментирам. Аз коментирам, че ако няма полицията на тази стъпка, няма нищо фатално. Един човек от двата отбора, съдиите, делегата, ако е лекар там, имам предвид, че ако полицията е там, присъства, ако не, няма да чакаме. Разбирате? А матча без полиция няма да започне без това, трябва да е ясно. А времето за изчакване, всички знаете, съдиите и делегата преценяват в рамките на нормалното, дали може да завърши срещата след от час на дена. Знаете, някакъв път има и по 2 срещи, не може да се чака безкрайно, разбирате. Що годе всяко нещо, няма 15 минути, вече толкова много давно няма. Общи го сега решаваш. Относно терените, кой решава дали ще прекрати мача или изобщо ще започне? Съдията или по предложение на делегата и главният съдия съвместно с двата отбора, защото в крайна сметка мероприятие той е общо. Сигурно няма да правим неща. Това е просто, че един отбор да не е съгласен да започне. Не. Тук желанието на отборите не се препоръчва. Значи, длъжностните лица са тези, които взимат решение дали една среща ще се играе или не. Длъжностните лица. Сега, ние никога няма да тръгнем против здравето на футболистите. Нали? Нормално. Точно така. Няма да направим това нещо. Сега има вода до коленете и да се играе футбол, разбирате, че няма да стане. Говоря за факти, обаче, както се е случвало вече. Ние говорим от тук нататък, това се дърне го правим за това го правим до 2009-2010. Ако някъде нещо е станало, това и други неща са ставали. Нека да се отбора няма думата, просто той предлага. Отбора има думата, но не е задължително да се спази това, което казва отбора. Крайното решение на делегата.